Здравейте хора от Cube. Аз съм Ender 377 и сме на Никензи. Сега ще снимаме на Battle PvP. Само да ви покажа на Workshop. Ако искаш ела на Workshop. Workshop отиде. На Workshop. Защото тук на Workshop. Не се пи. Аз кача работи нас. Откъде са тия виджевски бои? Не знам. Тук купа ендери. И малко си ми трябва. О, мага. Мисля, че се поеди. Дадох 500 или нещо за 6 стака кола. Ендер Пери. О, no. О, не. Как не може? Нищо. Остана, бе. Ядно. Остана, бе. Сега върна се. Аз ще му справям нето. Ко? Окей. Само че изчакай, не ми ги дай, не ми ги дай. Тези неща да си стават за тебе. Да направя един чест. Аз си имам дърво. Чакай, сега не ми ги дай пак. Да направим нещо. Не сега. Чакай така. Значи. Може да го отвориш? Не. Чакай. Сега мърни се пак. Не. Значи. Моля вече го отвориш. Нещо. Как бе? Трябва да можеш, защото е приведнат вече до тебе. Добре, прибрах. Аз ще
шедовата паза. Ето с кшевиче пипи. Влез га. Може ли ми да дадеш пари? Как? Аз имам 360. Ако искаш да ти дам диаманти да продаваш.